Здрасти, компанията! Така обичаше да казва бате Влади Варгала, моят приятел от детинство. Днеска отново е вторник. Отново ще ви покажа двамата братя, близнаци, уникалните мои нови приятели. Днеска ще ни кажа те какво ще правим. Елате, братините. Какво ще правим, пичове, днеска? Днеска ръце. Ръце, а? Почваме с бицепса. Баници, а? Чакай малко и аз да загънем. А, не, не, по-добре, не, че ще се види разликата и ще ми се смеят, мани. Обрани. Той ще показа за бицепса, защото неговите ръце малко по-големи, аз гледам от него. Малко по-големи. Това е разликата между ръцете? Да. Малко. Я да видим. Казвам ми сега. Значи, стойката е изправена. Значи, може с прахова да се прави, може и с крив. Зависи кой как усеща. В китките някои имат болки, до това използва крилево, аз използвам праве. И дигаме. Това е много добро основно упражнение, като за началото. Ние по принцип базовите упражнения са в началото, с по-малко повторения. Всяко следващото упражнение е по-леко. Добре. Какво правим сега? Значи загря бицепсите, пристъпваме към увеличаване на тежестта. Как го правиш? Пирамида като мене, стария бухал или някаква с твоя система? Поддържаме една и съща тежест, просто всяка следваща серия по-малко повторения. По-удобно ми е палеца, като държа от страната на другите пръсти, като хват. По-добре извъртам ръката, по-добре усещам бицепса. Дори лежанка като правим е по-удобно палец, като ме от този край, ама това не е правилно, защото като изпуснете щангата и става лошо. Значи хвата не се заключва. Интересно. Тук не го заключвам. По-удобно е. Повече мога да извъртя предмишницата и така бицепса по-добре го усещам. Еми аз го заключвам, защото съм свикнал да държа пистолет, а там трябва да го заключиш. Дъмбела е по-лесен. Последното упражнение, по принцип третото или четвъртото, не е различно. Сменяме го почти всяка тренировка. Да. Еми да опитаме сега с кабел. С кабелче? Да, отдолу. Добре. Значи тук ще направим една дроп серия. Започвам от 30 кг, като се изморя свалям на 20 и накрая на 10, до отказ. Колкото мога максимално. Тия тежести достатъчни ли са за постигане на някакъв голем обемен мускул, по принцип? Да, това упражнение е много на помпа, особено с дроп серия, като се свалят килограмите. Може даже до 30 повторения да стигнеш, от 10 повторения на всяка тежест. Да. Значи отново стигаме до там, че не бухаме огромни тежести и пак мога да направим големи мускули. Да, именно. Не си ли личи? Абсолютно си личи. Това иска да го кажа за начинаещите момчета и момичета, които влизат в залата. Не се стремете да дигате някакви огромни тежести. Те ще ви дадат само до травми и недорастеж. И големите тежести трябва много опит. Сигурна техника. Задължително трябва да има тренировачен партньор, който да те пази и да те познава. Ние добре се познаваме, знаем си възможностите. И докато той вдига, аз много добре знам с колко да му помогна и в точния момент, за да го предпадя. Окей, какво следва са? И сега трицепси ще потренираме. Понякога пред състезателно ги тренираме в супер серия. Една серия бицепс, една серия трицепс. Доказано е така, че докато вдигаш за бицепса, трицепса се почува повече, отколкото нищо да не правиш. Защото нервните центрове, мозъка, дето управляват бицепса и трицепса, са много близо един до друг. И докато работи бицепса, всички нервни импулси се изцеглят към него и трицепса остава в пълен покой и се почува много по-добре, отколкото да седиш на едно място и нищо да не правиш. Значи започвам с именно с това упражнение, а не с френско, примерно, въпреки че мога после да съм изморен за френското след това упражнение, обаче така лактите ще бъдат по-заграти, мускула ще по-заграти той и после няма да става травми. Кажи ми нещо за позата и за стойката. Ами спъчен съм в гръбнака, лактите близо до тялото, гледам да не ги мърдам, да не правя така, примерно, избутване, държа ги неподвижно и справя само разгъване.
само разгъване. Колко серийки? Три серии правя на една и съща тежест. По 10 повторения някъде. 10, 8, 6, нещо такова, като тренирам тежко. Така, това достатъчно ли е според тебе? Като за загравка е достатъчно. Тук може да позволим малко по-големи тежести. Защо? Това е причината? Ами защото една машина, тежестта се движи само в една посока. Движението не може да се сбърка, да се изкълчи шлакет, нещо подобно. Казвай ми сега нещо. Значи, при това упражнение задължително трябва да имаш тренировъчен партньор заре да те пази, защото може да се разбиеш главата. Тук е вече тежестта може и да е голяма, това е основно базово упражнение за трицепса. Аз го хващам тесен хват, но някой ми е по-удобно широко, зависи. Нямам особена разлика. Кажи ми това упражнение, коя глава на триглавия мускул най-добре натоварва? Задната глава, дългата. Задната глава, дългата. Да. Благодаря. Можеш да казваш нещо. Кажи ми, къде стои штангата при спускане, докъде я пускаш и е такива интересни неща. Значи, като я спускам към челото или може би леко назаде. Лактите не се разтварят страни, но може да отиват леко назад. Така се разтяга трицепса повече, защото задната глава е закачена за лопатката, освен за предмишницата. И това е трябва отзаде да има някой да те пази. Някой як като мен. Да, някой як като него. Добре. Интересно звучи. Ако е някой пизгръч, какво мога да изпуснем? Штангичката? Да. И да сме до тук. Добре, момчета. Къде продължаваме? С какво ще смажеме трицепса отново? Или това е достатъчно поред вас? Не, не е достатъчно. Трябва още. Още. Колко упражнения правим за трицепс? Еми, три или четири. Не правиме, правите. Аз правя две. Три или четири, по три серии сега. Три упражнения. Добре. Ставаме така. Гръбнака изпъчен отново. Лакът е висок, поставен хоризонтално и движа само предмишницата, нищо друго. Това упражнение на кабел може ли да стане? Може, дори е по-добре на кабел, защото така с дъмбел, когато ме така ръката, вече не тежи дъмбела, нали? А с кабел мога да си позволя до тук да ми стига движението. Разбрахте, благодаря, беше важно за мен това. И така, тук ми тежи най-много. Задържаш ли в горната мъртва точка? Задържам. Задържаш добре и аз го правя така. Ей, не съм чак толкова бос, бе. И аз явно се уча от големите момчета. Гле, вижте, приятели, какво става тук. Чудовищна работа. Чудовищна. Малко е замазан и пак стърчи. Представете ли си то, като направи тая кожа тънка като пергамент? За каква изрушетина и да реч. Приятели, днеска беше вторник. Значи, втория ден от нашата бясна тренировка с тия професионалисти, защото за мен са такива. Гледайте ни отново утре, да видим какви чудеса ще ни покажат тия момчета. За повече информация www.fitnessmaniatv.com. Може би W-тата са много, обаче аз като почна трудно спирам. Нещо трябва да ходя да реглаш спирачки или да сменям дискове. Окей, до утре, банда! Айде!